Самер, я след победата на Черноморец с 3 на 0. Самир, отново си в титулярния състав. Как се чувстваш като титуляр? И добре се чувствах днеска. Не бях играл от няколко матча и се радвам, че така нашия отбор изгради много добър матч и победихме заслужено. Решихте си матча буквално през първото полувреме. Можехте да отбележите повече голове през второто и с това да постигнете една красноречива победа. Да, имахме положение в второто полувреме. Не успяхме да ги реализираме, но видяхте, първото полувреме играхме по-агресивно от тях. Биехме ги за първа топка и си вкарахме положението. Предстои мач с Любимец през следващата седмица. Твоите очаквания от двубоя? Очакванията са да победим и да играем един добър футбол. Това са очакванията. Може ли Берой да завърши до края на сезона без загуба? Твърде вероятно е. Да.